Сваляне на генератор на Renault Master. Ето този модел. Светнаха лампите вътре, измерихме, генератора не зарежда достатъчно и си не може да го свалим. Това става по обичайния начин. Свалят се двете кори, едната под двигателя и едната страничната, която е ето тази, и двете са метални. След това трябва да махнете ремъка. Това е обтяжната ролка. Хващате с ключ и навивате посока за тягане. Тя се усуква нагоре и слагате ето този щифт отгоре, за да я задържи. Измъквате ремъка, задължително вижте пътя на ремъка, за да не ви е трудно после да трябва да го гадаете. Смъквате ремъка, след това махате ето тази паразитна ролка, която седи тук. Понеже пречи на един от болтовете на генератора, не може да се развие. Преди да направите следващата стъпка, задължително откачете акумулатора, защото на самия генератор отзад имате да махнете ето тази букса и този кабел. Този кабел е токов кабел. Ако не откачите акумулатора, може да дадете някъде на късо, на маса, което е кофти. Затова задължително откачате акумулатора при ремонт и сваляне на генератор. Не е нищо сложно. Имате два ето такива болта, които държат генератора за мястото му на двигателя. Единствената особеност, която е, като развиете болтовете, генератора седи неподвижен, не мърдва. Това е защото болтовете се навиват ето в тези втулки с резба. Така, когато се затегне болта, тази втулка мръдва навътре и фиксира в ухото, което е там на двигателя. И тази втулка хваща хубаво това ухо, по този начин генератора не мърда. За да го освободите, връщате обратно болта, както е на мястото на двигателя, навивате го малко, да хване няколко навивки, но все още е хлабав, и го чуквате с чука в тази посока, за да може да изтикате малко втулката навън. И по този начин освобождавате ухото и генератора започва да мърда. Това се прави на двете места, на двата болта. Това е втулката и това. В момента, в който ги чукнете малко, силата зависи от това колко са хванали здраво тези втулки, колко лесно се движат. Като ги чукнете, самия генератор освобождава и съвсем спокойно излиза. Ще видите откъде можете да го извадите най-лесно. Това е.